Е, ето ни. И така, сложна тема, широко спектърна тема. Ще се опитвам да ви разказвам днес доста неща през живия живот, дори през мен, през мои примери, за да можем с вас тази тема да я направим такава, че да я разбираме и да я осъзнаваме. Няма човек, който да не харесва сладкото. Няма човек, който да не прекалява със сладкото. Има много хора, които са успели да постигнат успехи, но така или иначе захарта води до зависимост. И ако трябва да съм честна, както в света, здравните системи се грижат да помагат на хора, които имат зависимост, било то към алкохол, било то към хазарт, било то към тютюнопушене, за мен е време по принцип в света да има и специализирана помощ, когато става въпрос за захар. Защото е много необятно от това аз съм слаба или слаб, нямам воля, не мога да се справя, причината е в мен. Не, механизмите са толкова по-дълбоки, до голяма степен рядко зависещи от нас, но това, което мога да ви кажа е, че захарта много често е модел на поведение, закоренен в нас още от детска възраст. Захарта, ако е модел на поведение, което днес ще се опитам да ви разкажа, щом е модел, значи ние с вас може да променим модела. И ми повярвайте, на първо време не толкова като терапевт за следващите думи, а като човек, аз съм била системно пристрастена към захар от много ранна детска възраст. Аз съм била човека, който е живял на около литър и половина, два безалкохолни напитки или натурален сок от кутия повече от 30 години в живота ми. Така че много добре знам какво преживява човека, как се чувства, но и днес от позицията си почти 43-та си година мога да ви кажа, че този модел е напълно преодолим. И аз към ден днешен, дали си позволявам сладко, да, особено на специални случаи, ако остане време ще ви разкажа, за да се посмеете, но не съм зависима от него. То не контролира мен. Аз мога достатъчно добре да работя с тялото си, да уважавам нуждите му, защото нямам представа тук колко жени и мъже има, но специално за жените въглехидратите са малко по-специфични и различни, отколкото за мъже. Така че започваме с това, че в общия случай модела може да бъде променен, но само когато го разберем достатъчно добре, пречупим го през собствената си призма и индивидуалност. Аз днес ще ви разказвам доста за човешкото тяло, за човешките същества, за поведенчески модели, които са присъщи за много голяма част от нас, но няма да мога да ви говоря в индивидуалността. И моя съвет е всичко, което ви кажа, след това намерете време и го пречупете през себе си. Защото от това ще зависи дали вие някой ден ще сте готови да тръгнете на приключението, да сведете захарта до минимум, защото за мен живот без нула захар е почти невъзможен, може би и безмислен, защото в крайна сметка ние с вас сме човешки същества на планетата Земя и ако не се налага поради здравословни причини, може би, ако можем с малко, е хубаво да си доставяме и това удоволствие. И започваме с вас. Още нещо да ви предупредя. Днес ще ви провокирам доста. На някой от вас ще ви става много неприятно, когато говоря определени неща, особено примери. В някой от вас ще натискаме сериозни бутончета. Внимателно следете къде реагирате, къде не ме харесвате, къде има реакция, то вписна ми та сам глупости ми говори, защото това е един модел, който извира и той е много саботиращ. И точно там, където се появи такъв тип реакция, оставете си време да я наблюдавате после откъде дойде, какво задейства тя, защото за съжаление най-важното нещо, което искам да запомните днес е, не може с вас в едно изречение да си говорим за здраве и за вина. А темата с захарта е много дълбоко обвързана с вина. Самообвинение, критика, недоверие, което е най-големия саботьор
всъщност на промяната, защото правя опит един път, правя опит втори път, правя опит трети път и след това си казвам, аз съм слаба. Аз съм си такава, аз съм си зависима, това е, което ни спира още повече. Няколко важни неща. Живеем в ера, в която въглехидратите са изключително демонизирани. Без много да се прави разлика, кои въглехидрати. Пълноценни от пълноценни храни или от рафинирани храни, празни храни. Не. Въглехидратите като цяло, за съжаление, са изключително демонизирани. Знаете, че в момента, чисто като хранене, минаваме през един период на високо протеиново хранене. От всякъде се тръби. Като ви повторят едно нещо 100 пъти на 101-я път, то става истина. Почваме да повтаряме едни неща като папагали. Изобщо не знаем откъде идват те, но толкова много са сложени в нас, че им чувство, че много хора се събуждат сутрин и си идеята, аз ям ли достатъчно протеин. Сега вървим по тази пътечка с въглехидратите. Но колкото и странно да ви звучи, първото нещо, което искам да ви разкажа е, че за мен глюкозата е молекулата на живота. И не само за мен, за телата ни. Много често ще чувате, че въглехидратите не са ни важни, че ние можем да живеем без тях, което е така, зависи от каква гледна точка го гледаш и го разсъждаваш. Глюкозата е толкова важна за нас, човешките същества, и не само за всяко живо същество на тази планета, че телата ни могат да я произвеждат сами. Всеки ден черния ни дроб, най-големия ни вътрешен орган, който е разположен вясно под ребрата, огромен вътрешен орган, освен всичко друго, което прави и произвежда глюкоза за нас. Сложен процес, изискваш много енергия, много структура, произвежда се от аминокиселини, мазнини и други структурни елементи. Но глюкозата е толкова важна за нас, че ние всеки ден я произвеждаме. Точно за това има твърдение, че тя не е важна за нас, тъй като телата ни могат да я правят. Телата ни, вие знаете, че са метаболитно гъвкави и с вас въвеждаме метаболизъм. Това е, най-простичко казано, колко бързо моето тяло ще преобърне структурата на храната, т.е. хранителните вещества, в енергия. Защо? Защото всъщност целият ни живот е построен на базата на вътреклетъчна енергия. Тя се произвежда в едни малки клетъчни органели, които се наричат митохондрии. Тези митохондрии, за да ви е лесно, може да си представите като аец Козлодуй. Има различни клетки, различните клетки имат различен наброй митохондрии поради спецификата и функцията на самите клетки. Но всъщност само в червените кръвни телца няма митохондрии. Тези митохондрии фактически произвеждат нашата вътреклетъчна енергия. Оттам нататък телата ни са метаболитно гъвкави, защото ние с вас можем да произвеждаме енергия от мазнини, наричаме ги кето, и може да произвеждаме енергия от глюкоза, наричаме я захар, както ви е по-лесно. Именно за това и в момента кетогенната диета е изключително разпространена. Много хора свеждат въглехидратите си до нула. За едни тела това е прекрасно, за други наложително, поради здравословни и други фактори. Но в общия случай, това, което искам да запомните е, че ако една система е балансирана, в случая човешкото тяло, то много добре знае и ние с вас няма какво да му се бъркаме, кой източник на енергия кога да използва. Дали можем да свием тялото си, да го насочваме от типа на няма да подавам въглехидрати, оправяй се, разбира се, но в общия случай, ако системата е в баланс, тя много добре знае кога и как да превключва източника си на енергия. Тук идва обаче най-малко говорената истина и тя е, че за да може телата ни да използват мазнини и да топят мазнини, им трябва спокойствие, баланс, липса на възпаление. И тук идва въпроса, колко често ние с вас всъщност живеем така? Дали живеем в свят на системно високи нива на стрес? Дали човека, особено в последните 30-40 години, тръгна сам срещу себе си? Дали живеем в един изключително нечестен свят, в който от една страна всичко ни насърчава да ядем само щуротии, защото са вкусни, създадени от невероятни гениални мозъци, защото докосват рецепторите ни по такъв начин, че ние с вас ядем и не можем да спрем.
Ама ако се замислите, ако имаме с вас, примерно, задушени зеленчуци, не може да приедем по този начин. Но иначе може да издем цялата кутия с бомбоните, да отворим и още една. От друга страна, светът днес е много здравословен, от всякъде всякакви хора ни говорят, по всякакви социални мрежи. Много често не знаеме кой отсреща ни говори, но ни говори всякакви съвети. Тоест имаме една изключително шизофренност, в която света сам по себе си, особено днес, така е построен живота, че сякаш е за машини и за роботи. Нямаме време за нищо. Непрекъснато от всякъде ни се подават какви ли не норми, които трябва да бъдем, болни амбиции, скорост, темпо, изкушения. Защото ние искаме, ако може да сме навсякъде, да правим всичко, да се справяме с всичко едновременно, което обаче не отваря пространство за нас. Никой не ни говори за телата ни, за това как сме устроени по дизайн, за това колко дълбока цена се плаща. Много рядко някой ни разказва, че ние в нашите 20 строим нашите 40, че тези избори ще имат цена по-късно. За съжаление, живеем в свят на много сериозен процент хронични болестни състояния. И вие просто ако се огледате, виждате света точно както и аз. И виждате всичко без да има нужда да ви го кажа. От другата страна на шизофренния ни спектър има бъдете здравословни, ходете по 10 000 крачки, спете, намалете нивата си на стреса, балансирайте си нервната система, не яжте захар, яжте пълноценно. В един момент човек чува и двете послания, живее и в двете послания и не знае точно какво да направи. Нали? Което обаче с вас вече ще го разглеждаме през моделите на поведение и сигналите, които чува тялото ни. Нещо много интересно, телата ни винаги ще предпочитат глюкоза. Имайте го в предвид. Това е бърза енергия, със специфичен механизъм. Мозъка е най-големия консуматор на глюкоза. Той използва, на енергия клетъчна, но в частност е пряко зависим от глюкозата. До такава степен, че той има около 2% от телесното тегло на цялото тяло и използва над 20% от клетъчната му енергия. И това е много важно, защото мозъкът е този, който контролира, регулира, моделира цялата ни система. Представете си го като един контролно-изчислителен център, който непрекъснато разглежда органите и системите и ги свързва. И свързва цялото тяло, защото тялото няма как да бъде разгледано като щитовидна жлеза, сърце, далак, храносмилателна система. Няма как, защото ние сме една цяла свързана система от комуникация. Те непрекъснато подават сигнали, комуникират си, за да могат да държат цялата система, цялото човешко тяло в баланс. Мозъка контролира тези системи основно по два начина. С информационни пратеници. Едните с вас наричаме хормони. И това си представете, че са информационни пратеници, които плуват в кръвта и носят определена информация. Пример, мозък към щитовид жлеза с тироид стимулиращ хормон. Тоест, мозъка изпраща куриер с информация до жлезата, започва да й говори: справяш се добре, не се справяш добре, супер сме, дай ми още малко. Другия вариант за регулация е през невротрансмитери. Това отново са информационни пратеници, които обаче плуват в нервната система. И вие сте чували за допамин, серотонин, габа, елдопа и така нататък. Днес е много модерно хората да говорят на кортизола ми, допамина ми, серотонина ми. До такава степен чуват тези послания, че днес много често чувам хората да обличат определени ситуации или симптоматика през определени сложни наименования. Този мозък всъщност е пряко зависим от сигналите, които ние подаваме на телата си. И ето тук най-вече днес ще си говорим с вас. Защото дали прекалявам със сладкото или не зависи само от това, което е в чинията ви. То зависи от изключително много и различни сигнали, но ще зависи най-много от това какво разказваме на мозъка по отношение на баланса на цялата ни система. Защото вече знаете, че мозъка е пряко зависим от глюкозата.
но и най-енергоемкия орган, което означава, че е най-чувствителния по отношение на сигнала какво става с баланса на кръвната ми захар, т.е. какво става с кръвната ми глюкоза. И ако ние с вас си позволим да останем в тази гледна точка, аз прекалявам със сладкото, защото ям сладко само, или защото не балансирам добре храненето си само, нямаме никакъв шанс да разгледаме целия си модел на поведение и да разберем защо ми се яде сладко, когато съм по стрес, защо ми се яде сладко, когато съм нервна, защо след обед аз нямам енергия, защо към 11 часа аз ще се разтреперам, защо имам нужда от сладко, за да продължа деня си. Защо започвам сутринта си още уморена и още куп фактори. С вас днес основно ще говорим за 3 вида желания за сладко. Дали са повече? Да, но ще ви дойде прекалено много като информация. И с вас ще разгледаме метаболитен тип желания за сладко, микробен тип или микробиомен тип желания за сладко и емоционален тип желание за сладко. С вас вече знаем, че мозъкът е пряко зависим от глюкоза. С вас вече знаем, че глюкозата е молекулата на живота. До такава степен, че телата ни могат да я произвеждат сами. С вас вече знаем, че желанието ни за сладка храна не идва само от това, което избирам в чинията си, а идва от много и различни фактори. Един от най-основните такива е сънят. Представете си, че всеки един от нас тук е зависим от компютъра си, за да работи и да изкарва пари. Този компютър обаче има нужда от енергия, за да ни служи. Обаче ние с вас решаваме, че днеска напук няма да го заредим. Ставаме сутринта, не може да си свършим работата, съответно нямаме прихода си, оставаме гладни. И да го чупиме този компютър и да го ругаеме този компютър не е проблема в него. Той просто няма енергия. Живеем, няколко пъти ви казах и ще продължа да го твърдя, в изключително нечестен свят, който насърчава до такава степен свръхангажираност от всякакъв характер, че всъщност на нас рядко ни остава време да се заредим. За да не говорим, че ние човешките същества свикваме с всичко. Това число и с болката, в това число и с недоспиването, в това число и с храносмилателните смущения, свикваме с всичко. До такава степен може да свикнем с това, че да сме забравили кои можем да бъдем. И тук започва следващия омагьосен кръг на моделите на поведение, но и на сигналите, които чуват тялото ни. И вижте как едно тяло, което вие съзнателно или не, избирате да не възстановявате, защото ето ви един сценарий. Нямам време, разбирате ли? Децата докато оправя, докато пусна параната, докато сготвя, то е станало 10:30. И след това аз съм човек. Имам нужда, най-накрая заспаха, всички заспаха, или да погледам малко филм с мъжа ми, или да погледам нещо там, да скроля, да цъкам, да гледам в една точка и докато се усета, то Симона е станало 12 часа. От колко време продължава това? Отново, не помня, даже май от тинейджърските ми години. Изключително много хора живеят в този сценарий. И аз по-човешки толкова добре разбирам нуждата, особено когато отглеждаш деца си възрастен, да си бунтар, да си независим, да имаш малко време за теб, да правиш неща, които ти харесват, без да има пика ми се, ака ми се, защо, какво. Всичко разбирам. Но оттам идва големия въпрос. Как ще се отрази това? Какво ще чуе тялото ми? И ето ви какво ще чуе то. Сънят не е просто спим си. Ей така, затварям очите и тялото нищо не прави. Това е най-дълбоката работа на телата ни. И ако имам един съвет към вас е, днес, в съвремието, наистина спете така, сякаш живота ви зависи от това. Защото всъщност от това как успявате вие да се възстановявате, ще зависи следващия ви ден. Седмица, месец, година. Когато тялото не може да възстановява добре, защото избирате да лягате късно, съня е накъсан, некачествен, не може да изпаднете достатъчно добре в фазите на съня си и вие сутрин усещате, че спахте, ама сякаш не сте спали така, че да се възстановите.
ставате омърлушени, натискате 58 пъти снус, трудно ви е. Но тялото ви само за една нощ става с до 30% по-склонно към инсулинова резистентност, т.е. метаболитно нарушение, само за една нощ. Представете си, когато живея така 2, 3, 5, 10, 15 години. И от това ще зависи избора ви на храна на следващия ден. Колкото и странно да ви звучи, защото помните, че този непрекъснато следи, непрекъснато регулира. И баланса на кръвна захар всъщност е основен постулат на живота, защото той е зависим от нея. И когато вие несъзнателно или съзнателно, няма значение, имате определен начин на живот, който разказва на мозъка, навън е тежка зима. Нямаме достъп до храна най-вероятно. Може и война да има. Или ходят съблезави тигри и огнедишещи дракони. Вие изберете сценария. Тогава той ще пищи за сладко. Жаждата за сладко, зависимостта към сладка храна като цяло, в това число захар, но и не само, защото сладката храна са и тестените изделия, дори да са банички. По-скоро е симптом. Симптом на специфичен модел на начин на живот и поведение, през който тялото се опитва да ни разкаже, че е време за баланс. Ние като човешки същества сме комплексни. Ние нямаме само физически тела, ние имаме енергийно тяло, психическо, емоционално тяло. Мозъците са ни изключително аналитични и ние с вас сме склонни да си градим какви ли не сценарии, а в това число и критика, но и обяснения. И затова много често аз съм си такава, какво да направя? Не мога да не го ям. Защото ни липсва за мен точно тази приказка и точно тази история. Че всъщност желанието за сладко е сигнал, който обаче се моделира от доста източници и входове. Така че сънят ви е от изключителна важност за това как ще протече денят ви, не само като избори за хранене, но и като нива на енергия, но и като емоция, като тонус, като заряд. Дали ще сте по-сърдити чичковци или лели, каки, няма значение, защото просто сте преуморени и отвътре нямате достатъчно искра, докато тази система горе се чуди на кой къде да даде, защото ето ви и другото специфично нещо. Тялото е устроено така, че то ще оцелее на всяка цена тук и сега. Дългосрочното здраве много не го интересува. Така е построен живота. Тук и сега. И ако ние с вас не вземем предвид това като фактори, отново започваме да изпускаме сигнала, който чува тялото. Защото системната преумора означава аз искам да ползвам устройство, което има нужда от заряд, обаче не му го давам и после му се сърдя, защо се държи така. И то просто няма да работи. Но за разлика от машините, ние имаме изключително компенсаторни тела и много механизми, които ще държат системата докато могат. Много често всъщност сигналите, симптомите са писъка на тялото «Помогни ми». Ние му се сърдим, нервираме се, как така, нямам захар, нямам енергия, не съм като преди, мозъка ми не работи като преди, почнах да напълнявам, пък аз нищо не съм променил. Може и това да е твоя сценарий, но въпросът е колко време живея така и колко време то можа да компенсира този начин на живот. Изведнъж грохна и каза, аз не мога повече. И това е от изключителна важност. Да помните, че ние сме променящи се същества. Минаваме през различни етапи и сезони на живота си. Живота се случва, понякога има сложни периоди, травматични периоди, много щастливи периоди. И ако искате да замръзнете и да правите едно и също нещо непрекъснато, няма как да очаквате успех. Защото всеки от нас следва да се адаптира. Кой съм сега? В какъв етап съм сега? Какво мога да направя, за да подавам максимални добри сигнали на клетките си, в частност на мозъка? Защото колкото и да ми се иска те да могат да излезнат извън нас и да видят, че всъщност обстоятелствата са доста по-добри, отколкото ние показваме през избори, през мисли, не могат. Тоест,
всяка човешка клетка ще реагира на сигналите, които ние подаваме в това тяло през начина си на живот. И което ви е един друг сценарий. Ако приемем, че вие пък сте хората, които спите, браво! Възхищавам ви се. Това е вашия начин да живеете в уважение на вашата биохимия, въпреки че по-човешки на мен ми е много трудно. Аз също бих искала да компенсирам вечер, но знаейки коя съм и каква цена плащам, така хубаво се връщам в правия път, но имам едно правило в петък. Не ме търсете. В петък гледам филми, имам синя светлина, правя си каквото искам. Петък е моят ден. През останалото време съм в абсолютно уважение на тялото си. И така за мен е супер вариант да остана човек на планетата Земя с определени неща, които ми носят удоволствие, но в огромния процент от време аз да бъда в уважение на телесната си система и да живея всъщност здраве. Продължаваме с вас сценария. Ако приемем, че наистина не спа, сутринта ми е гадно, тромаво ми е. Нищо не ми се прави. Мразя целия свят, мразя тази аларма, не искам да правя абсолютно нищо. Съответно, на мен цялото ми психоемоционално състояние е такова, че няма как в тази система да има апетит. И идва другото нещо. Закусваш ли? И ако не, защо не закусваш? Тук има много хора, които ще ми кажат: Мале, аз не закусвам от ученическите си години. Не мога да си помисля да си сложа нещо в устата. Направо не мога. Това става друг модел на поведение, защото мозъка се учи от това, което ние създаваме в него като програма, като ритъм, и ние с вас започваме да живеем на автопилот. И ако ми остане време, ще ви разкажа още нещо много важно за този мозък. Оттам нататък ние с вас се събуждаме вече недобре заредени, понякога системно изтощени, зависи кои сме и как живеем. Тази система сутрин има нужда от нещо, да й дадеме знак. Навън не е тежка зима. Мило тяло, ние сме окей, имаме достъп до храна, всичко е наред. Не дей да си под стрес, ние сме добре. Не, ние с вас въобще не правим така. Ставам, наливам кафето, някои от нас пушат цигари, други не пушат цигари. Тръгвам до правилното дете, другото дете, докато не ми стига времето. За нищо не ми стига времето сутрин, камо ли пък да закусвам? Аз не мога да го измисля, казват хората. 3 минути. 3 минути отнема закуската. И ето ви другото правило. Един подготвен човек, един човек, който е отворил пространство за себе си, може да тръгне да прави качествени промяни. Защото понякога дори да не доспали, ще има такива моменти, ще има такива периоди. И ето тук се разбираме с вас за правилото. За 20% от времето изобщо не ви питам. Като разбира се, тук много ще зависи от индивидуалността. Повярвайте ми, че има хора, при които ще говорим за 100%. За определен период от време, колкото телата имат нужда от това. Сега с вас си говорим за здравия човек, в който няма възпалителен процес, метаболитно нарушение или друга особеност. 20% от времето не ви питам. Мен ме касаят тези 80%. Защото тялото ви има толкова много невероятни компенсаторни механизми. И ако вие дадете максимум от себе си, с тия 20%, повярвайте ми, то ще се справи брилянтно. Та ето, започваме следващата стъпка на метаболитния глад за сладко. Тогава, когато мозъка ми живее на влакче на ужасите от към енергия. Непрекъснато чува сигнали през моя начин на живот, че енергията ни не е достатъчно. Сън и въобще ритъм на хранене. Защото храненето не е само точно какво ще ям. То е как ще го ям, кога ще го ям, ще подавам ли храненето ми такова ли е, че да разкажа на тялото ми: от тяло, навънка не е тежка зима. Ние сме добре и аз през начина си на живот, в частност хранене, ще ти подавам навременна, качествена структура, с която ти да правиш енергия, но и не само, всякакви други неща в моята биохимия, които не ме вълнуват толкова много в детайли. Или моя начин на хранене му казва точно обратното. Защото когато то стане сутринта и не получи качествената си закуска, но получи кафе, деня почва, мейли, телефони, какво имам да свърша, едното дете, другото дете, тръгвам, имам тази среща, онази среща. Тази система вече е подложена на стрес. Вие вече изисквате от това тяло много, от мозъка много, да върши работата си. Откъде да вземе тази енергия то? Мозъка започва отгоре да пищи. Какво става? Нямаме достатъчно захар. И почва: дай ми сладко, дай ми сладко. Понякога ще усещате дори под лъжичката да ви присвие
слабост в тялото, притреперване на крайниците, изпразване на главата, едно специфично чувство. Това е вече финален сигнал. Дай ми нещо сладко, защото ще изключа системата. Това е трик, който много ми се иска да наблюдавате. Изпадате ли в такава ситуация, да кажем между 10 и 12? Хората, които не закусват, към 10:30-11 полудявате ли, увълчавате ли от глад? Тогава, понеже сме неподготвени, в офиса, вкъщи няма значение, защото, повярвайте ми, много малко хора всъщност се грижат за себе си. Готвят храната си, да мислят какво ще ядат, да си отделят време, да ползват обедната почивка. За много хора това е добро пожелание, за съжаление. И ние с вас какво правим? Отиваме в офиса, хоп, солетка, хоп, бисквитка, пак черпат за рожден ден, тук в този шкаф има едно мерси. Това става модел на поведение. Тялото взима бърза енергия, празна, след 1 час. I don't know. И този сигнал продължава. Дай ми сладко, дай ми сладко, дай ми сладко. Тоест, моят начин на хранене по същия начин балансира нивата ми на кръвна захар. От това много ще зависи какво избирам да ям. И тук с вас, тъй като много ще ни напредне времето, имам още неща, които са ми важни, само ще въведа много кратко храната. Мили хора, знам колко сте объркани по отношение на храненето. Знам колко мозъка ви ще търси всякакви варианти вие да сте перфектни. Знам, ето ви бутонче, което ще натисна, колко много от вас ще ме питат кога да ядат плодовете, откъде да си купят органично пасишно месо, докато нагълът бисквити и солети до загласа. И това е голямата истина за много голяма част от хората. Защото това са сигнали, които някой ни подава. Плодовете са много опасни, например. Трябва да внимаваме как да ги ядеме. Плодовете водят до инсулинова резистентност. Да, ама надали. И ние с вас ще търсим много често, много дълбока информация за такива неща, които чуваме и някой ни е сложил в полезрението, докато нагъваме бисквити, вафли, шоколади, сандвич, защото нямаше какво да ям. Просто нямаше какво да ям. Трябваше да спаса положението. Такива дни ще има. Въпросът е колко често са тези дни. Храната е структурата, която ни изгражда. Храната е това, което гради мен. Сърцето ми, очите ми, белия ми дроб, черния ми дроб. Всяка моя клетка. В момента, в който не уважавам тялото си, няма как да не очаквам, че ако му давам боклучава структура, а ние с вас още от ранна детска възраст живеем така, защото живота е така построен. В училище ядеме кифли, вафли, дюнери, шоколади, освен ако нямаме късмета да сме в частно училище с стол или в държавно училище с хубав стол, или мама да се трепе да ни прави някакви кутии, ама ние дали ядем тия кутии? Тоест, живота е построен така. Някой ден ще ви разкажа още повече тук детайли. Да, храната е структурата, която ме изгражда. Толкова. Дали ям с непцето си? Много често. Въпрос към всеки един от вас. Дали се оставям неподготвен? Много често. И затова ям тъпотии без извинение? Въпрос към всеки един от вас. Дали е трудно? Трудно е. Луд е живота. В много посоки. Да приготвиш храната си, да я планираш, да отделиш време за нея. Особено при съвременната жена, да ме прощават мъжете, не ги подценявам. Те рядко помагат вкъщи. Тези, които наистина участват като партньори, поздравявам от сърце. Но е трудно, мили хора. Но ние сме построени с определена физиология и дизайн и ако искаме да живеем в профилактика и превенция, както намираме време за всичко друго, ще намерим време да планираме и храната си. Понякога ще хитруваме, ще си вземем храна отвънка. Ама Симона, я готвят с олио и не знаеме произхода. Не ме интересува. Ако това е рядко, но ти дава шанса да се възстановяваш, да почиваш, да имаш качествено време с близките си или качествено време за теб. Защото в крайна сметка, може и да не се съгласите с мен, но днешният живот е много специфичен. И как да се адаптираш към него, не пише в нито една дебела книга. И няма мъдрост и опитност, от която да почерпим, защото никой не е живял така. Храната е структурата, която ме изгражда. Запомнете го. Дали човека се е научил да е изобретил бомбовия калориметър, па е мятал храна вътре, да гледа колко гори калории, пък сега всичко е в калории. Да, и това е друга гледна точка на науката и тя е много правдива сама по себе си, ама въпросът е пак с вас колко мислим извън кутията и колко мислим широко спектърно.
защото 100 калории от броколи и 100 калории от желирни бомбони, като абсолютно число с 100 калории. Феноменална разлика за телесната ми система. Храната обаче е онова, което яде вашия чревен микробиом, в частност или холобиома ви. Цялостния микробен свят, който живее в нас, който вече ясно знаем, че регулира до огромна степен човешката физиология и здраве. Никога няма да сбъркате, ако просто се огледате навън, избирате българска храна, избирате сезонна храна, планирате храненето си, защото аз съм абсолютно убедена, че ако имам шанса да попитам всеки един от вас, ако на обяд съм ви изготвила вкусна гозба, аз съм направила една сладка, примерно, към нея. Няма да има човек, който да предпочете сухия сандвич, дюнер, пица на парче или каквото и да е било и ще дойдете и ще хапнете от гозбата. Въпросът е, че много рядко всъщност ние имаме шанса някой да се погрижи за храненето ни или ние в лудницата, докато правим 358 неща и нямаме време, защото все сме заети, всичко е по-важно, всеки имейл трябва да бъде отговорен сега, на всяко обаждане, на всичко да направим. Всъщност ние трудно се подготвяме за храненето си и затова ядем щуротии. А вечер компенсираме. Затова и благодаря на всеки човек, който попълни тази анкета. Огромният процент от вас всъщност прекомпенсират вечерта. И това е модел на поведение, защото той всичко свърши. Без да се награда. Кой с шоколадче, кой с винце, кой с който каквото си знае. В момента, в който осъзная този модел, мога да започна да го замествам навик с навик, за да не ми е прекалено трудно, докато го изкореня. Създам новия модел на тялото си, на мозъка си, новата програма и в един момент ще се чуда как някога ми е било толкова трудно с захарта, когато успея да променя сигналите. Така че това е за храната. Продължаваме през деня. Какво хапвате, как го хапвате, нали? Нямам представа. Предполагам или се надявам, че по-голямата част от вас, близо 200 човека сте, хапвате на обяд качествена питателна храна. Какво значи това? Има достатъчно протеин, колкото от длънта ми, да кажем. Има мазнинка, да кажем, колкото е до първата фаланга на палеца ми, за да се ориентирате. Да кажем, има някакви зеленчуци, каквито може, поне шепа, 2, супер, зависи кой колко може да яде. И има пак малка шепа, някакъв въглехидрат там. Киноа, рис, картоф, сладък картоф, който какво бобо вика, който каквото иска. Ето ви едно хранене, за да може аналитичния ми виноват да има отговор на въпрос какво да ям храна. Колкото и странно да ви звучи, никога няма да спра да ви го говоря това, защото това е самата истина. Специално ще ви събера, за да ви поговоря малко за храненето, че това ми е много, много, много болна тема. Как искате да се храните по някакъв, не знам какъв перфектен начин, вместо да изберете просто да ядете храна. И да спрете да си създавате стрес с избора си на храна, че без това имате достатъчно много стрес. Продължаваме през деня. Хапвате нещо, след обед срив. Яде ми с нещо сладко, не ми работи главата, падна ми енергията, така ми се доспа, като се наядох. Направо откачам кафе, бомбони. Нещо, което да ме хване и да ме издърпа, за да мога да продължа да работя и да свърша всичко друго, което може би имам да върша и след работния ден. И за голяма част от вас това е сценарий. Повтарящ се и вие го живеете. Този сценарий е сигнал. Отново, мозъка пак е в онази ситуация, в която нещо не е окей, нямаме достатъчно енергия и той почва да пищи. Дай ми захар, дай ми захар, дай ми захар. Не сме добре. Системата няма достатъчно енергия. Дай ми захар. Как мога да го балансирам? Когато направя анализ на всичко, което ви разказах до сега. Как спя? Възстановявам ли се? Как избирам да се храня? Как започвам сутринта си? Как балансирам самото си хранене? Защо след обяд ми се разказва играта? Другото много важно нещо е стреса. Преди да премина към другите типове, които са по-кратки, защото вижте, аз съм много бъбрива, вижте колко време мина. Това тяло има иерархия на хормони. Което означава, че когато започнем да го разглеждаме в детайл, с вас първия поглед най-високия ни е към кортизола. Познавате го всички, сигурна съм.
Много често го наричат хормона на стрес. Всъщност той е хормона на оцеляването и адаптацията. Телата ни не могат да живеят без него. Той е императора на телата ни. Всяка клетка и механизъм ще се подчини на него. След това погледа ни отива към инсулина. Телата ни не могат да живеят без него. Изключително важен за нас. Той е този, който въвежда глюкозата вътре в клетката, за да може тя да прави енергия. Не всички клетки са зависими от инсулина и има тъкани и клетки, които могат да въвеждат глюкоза и без него. Но черен дроб, мозък, пряко зависими от него. След това с вас поглеждаме към щитовидна функция и след това чак тогава ще слизаме към половите ни хормони. В това тяло баланса на кръвна захар, както ви казах, е основен постулат на живота. И е такова каквото е. Има два механизма да я регулираме. През инсулин или през кортизол. Кортизол е глюкокортикоид. Той има толкова много и различни функции в телата ни, но е информационният пратеник, който ще подготви телата ни да се бием, да бягаме или да замръзнем, в зависимост от врага, който застрашава живота ни. И това са стресовите сигнали. Те имат много лица и идват от много и различни източници, но ние имаме един механизъм. И сега ме слушайте внимателно. В момента, в който в системата ви дойде кортизола, за да я подготви, тигъра, лицето на тигъра може да е шефа ми, който пак е станал с газа нагоре, или то пак дет ме запуши сутринта и 25 минути закъснях, защото той ме е запушил и се кара, че ме е запушил. Стресът ви може да бъде ендогенен, вътре в мен, бактериална инфекция, липса на хранителни вещества, ниска функция на щитовидна жлеза. Стресът ви може да бъде системен дефицит на сън, дехидратация, обездвижване, липса на слънчева светлина, козметични продукти, в които има каквото се сетите. Стресът ви може да бъде начинът, по който мислите и мисловните модели. Стресът ви може да бъде много различни фактори. В момента, в който кортизолът дойде, подготви системата да ви оцелява, защото пак ви гони поредния тигър, всяка ваша клетка ще чуе само едно нещо. И то е вели захар. Защо бе, Симона? Ще кажете вие. Какви тя глупости да говориш? Защото това тяло му трябва бърза енергия, защото ние с вас ще се биеме или ще бягаме. Това е биохимията на телата ни. И ако ние с вас не се научим да познаваме този механизъм, надали имаме големи шансове да променим нещо в моделите си, оттам в зависимостта си към сладки храни. По простата причина, че това е физиология. Ние не сме създадени да живеем с такива нива на стрес. Телата ни не могат да еволюират толкова бързо, за да се адаптираме към съвременния натиск на живота. Живеем под високи нива на стрес от детска възраст, особено съвременните деца, които ходят на учебно заведение повече от един работен ден на възрастен и след това ходят на пиано, на плуване, на фитнес, на фехтовка и още куп неща. Тоест, баланса ми на кръвна захар и желанието ми към сладко не винаги ще зависи от това, което избирам на върха на вилицата си или слагам в чинията си или как спя. Ще зависи много и от нивата ми на стрес. Защото така е построено тялото ми. По същия начин си представете какво става, когато преодолеем стресовия фактор. Тая глюкоза, която ни е обляла, нали трябва да се метаболизира? Тоест да се преработи и да се използва за нещо или да напусне системата. Тялото ни е невероятна система за рециклиране, но има неща, с които и трябва да се раздели. И ако няма достатъчните механизми, и ако пък ние с вас сме и системно обездвижени, тялото има един единствен механизъм да се справи с онова излишното, което ме облива и аз нямам как да използвам. И ще започне да преобръща тази глюкоза в мазнина. Тук може да намесим и метаболитните нарушения, в частност инсулинова резистентност, но не днес. И с това ще приключа разказа си за метаболитните сигнали. Много се надявам днес от тук да си тръгнете с малко
повече широта на спектъра и анализа, който да направите сами на себе си, да спрете да се обвинявате, да видите какви сигнали аз подавам през моите избори в начин на живот и хранене на тялото си. И ще осъзнае ли, че то може би ми подава тези позиви, защото няма друг избор. Следващото нещо, на което ще се спра, е микробиомен глад за сладко. И помните какво ви казах. Храната, която ям аз, яде моят чревен микробиом. Големия въпрос. Кого храниш ти? От кога го храниш? За съжаление, опортунистите разчитат много на захари. Когато нашето хранене е специфично, високо захарно само по себе си, с доста рафинирана, преработена храна, празна храна, с липса на структура, се създава предпоставка за дисбиоза, за дисбаланс между благоприятни бактерии и опортунистични такива. Кого храниш ти е голям въпрос. Защото, повярвайте ми, те са толкова мъдри, много по-стари от нас, според мен, като живи същества, изключително адаптивни, тъй като всяко живо същество искат да колонизират и да възтържествуват. Истината е, че само 0,1% от микробния свят всъщност може да прави бели при нас, ако направим мощна колония. Този стремеж към стерилност също е нещо, което не насърчавам. Но до такава степен са адаптивни и специфични, че се свързват с нас като гостоприемници по биохимични пътища и отново идва един сигнал: дай ми сладко. Защо ли? Защото те правят колонии и вътре в нас правят рок-концерт. Но на тях им трябват точните условия, за да го правят, но ще им трябва и точната храна. И когато наберат достатъчно скорост, например, се сещам Кандида, за да ме разберете, ще започне да иска: дай ми мъфин, дай ми сладко, дай ми. Тоест, с вас може да имаме отвътре един микробиомен сигнал от определена дисбиоза и колония, и ние с вас да имаме моменти, в които аз знам, че прекалявам. Не мога да се спра. Да знам защо, обаче не мога да се спра с това сладко. И тук светкам една лампа, че това е друга възможна причина. И третата е психоемоционална. Дали докосва рецептори на щастието, повече от наркотични вещества? Да. Дали е много силно зависимостта? Да. Дали закача допаминови и серотонинови пътища по специфичен начин? Да, и вие знаете. Знаете усещането за награда, за удоволствие, за триумф. И то е невероятно. Но много често ние ядем с непцето си. И това пак е модел на поведение. Защото, повярвайте ми, че мозъка е тук, за да ни пази живи. Не здрави и щастливи. Мозъка работи по програми и по модели. В момента, в който ние с вас го научим, че вечер чашата ми вино е триумф, той непрекъснато ще ми я дава. Той никога няма да каже: Симона, ако продължаваш така, след 2-3 години най-вероятно ще имаме чернодробно затлъстяване, може би ще в метаболитно нарушение, може би ще започнеш да напълнееш. Не дей бе, момиче, не, той ще каже: дай ми виното. Това е важно да знаете. Това е много важно да знаете. По същия начин, когато съм тъжна, когато имам казус, който да реша, но нямам ресурса или се страхувам да го направя, когато минавам през специфика, когато имам високи нива на стрес от една страна, кортизола, вече знаете, то дори не е и под наше давление. Това е изконен механизъм с више, за да останем в момента живи и доколкото може здрави тук и сега. Но тук вече идва и психоемоционалния фактор. И от тези другите хормонални пратеници, които ние с вас нарекохме невротрансмитери, които плуват в нервната ни система. И затова някой ми беше написал: Симона, аз искам да мога да хапвам малко сладко, обаче да не изяждам целия шоколад и да не отварям втори. Но тук този механизъм е още по-подъл, защото първо променяме рецепторите си, спираме да усещаме сладкото, насищат се. Другото е, че идва един момент, в който ако съм била добре на 2 бомбона, вече не съм. Вече ми трябва 4, за да имам същия допаминов ефект.
за да усетя същото разливане на удоволствие, но и психоемоционално спокойствие. Така че да. Но много хора днес се описват като аз се храня емоционално. И най-вероятно е така. Натискаме бутон, пак ви предупреждавам, но много хора се крият за това. Защото това поведение, аз храня емоционално еми добре. И нищо не променяме. Много е важно каква приказка разказвате на себе си, за себе си. Много е важно каква приказка разказвате на света за себе си, защото започвате да я вярвате и да я живеете. И всяко нещо от този тип, аз се храня емоционално, еми добре, нищо не мога да направя, което не е точно така. И мили хора, и от това най-вероятно много ще ви заболи. Ние с вас не сме циркови животни, които, когато направят номер, им се дава награда. И ако се съгласим да бъдем такива, много трудно ще излезнем от това поведение. Много често това правим и с децата си. Много често възрастното поколение прави това с децата ни. Всички влачат нещо сладко, да не остане детето без. И това е модел на поведение, който насърчава зависимост. Но насърчава и мисловен модел. Тъпо ми е, искам сладко. Тъжен съм, искам сладко. Успешен съм, искам сладко. Как се излиза от това? Само когато осъзнаем модела, но погледнем нашето желание към сладко вече не като кажи ми само какво да ям, Симона, и как да спра да ям захар. Ами, защо тялото ми подава тия сигнали? Това е симптом. Симптом на какво? В моята индивидуалност. Когато осъзная това, надявам се с всичко, което успях да ви разкажа днес, шанса да построите качествена стратегия как да приключите с сладкото или да го намалите до санитарен минимум, да останете в 20%, всеки да направи това, което има нужда в неговата индивидуалност, е огромен. Е огромен. На финал и ще ви остава 15 минути за въпроси. Теди, ако са готови, я да видим, може да ми ги изпратиш. Добре, имам ги въпросите. Добре, след малко почвам да ви отговарям. Ако ви хрумва още нещо, пишете ми за кратко. На финал. Една промяна можете да направите само когато се подготвите добре. Една промяна може да направите само когато е вашата промяна. Не е чужда, не е дадена под давление, не ви е набита в главите от някакви сигнали, които чувате. Не е на Петя. Не е защото сте видяли Мими и тя е в супер форма, идва лято, аз не съм в супер форма и Мими, кажи ми какво правиш ти. Една промяна ще направите само когато е вашата осъзната промяна. Една истинска промяна ще направите тогава, когато смените възприятието си. Когато излезете от позицията си на жертва и когато се овластите. Защото всеки от вас може. Вие сте невероятни, магически, могъщи същества. И само вие може да излезете от ситуацията, в която сте, когато изберете да промените. Знаете ли, Айнщайн ни е казал, че само най-големия глупак прави едно и също нещо и се очаква накрая да има различен резултат. Едни от най-мъдрите думи, които аз някога съм чувала. Аз съм била този човек толкова дълго време. Една промяна обаче може да направите, когато се подготвите за нея. И когато не се опитвате да бъдете перфектни. И когато се научите, че
учейки нов език, учейки ново умение, защото е ново умение аз да не съм зависим към захарта, защото е ново умение аз да се науча да чувам сигналите на тялото си, защото е ново умение да отворя пространство за мен, да стана само за малко най-важният човек в моя живот, който всъщност съм. Това не означава да не се грижа за другите. Това означава да отделя малко време в моята индивидуалност, колкото имам нужда, за да може в това време аз да съм центъра на моята вселена. Това ще ми даде шанс да променям. Но никога не забравяйте това, че мозъка ви ще приема всяка промяна като най-страшното нещо на света, защото просто не познава новото. Имайки всичките тези инструменти, вече знаете от колко много фактори зависи желанието ни за сладко. Защо е толкова трудно да си кажем и да го пускаме? Защо толкова много от вас са пробвали много пъти? По проста причина, че ако с вас не направим качествен анализ и не разберем откъде идват сигналите, мозъкът да пищи за сладко, трудно може да променим обстоятелствата, защото ще се опитаме да променим едно нещо и то от утре няма да ям никакво сладко за 5-7 дни. И след това ще се върнем обратно назад. Започвам да ви отговарям на въпросите. Така, Лидия. Здравейте! Как може да преодолеем модела, при който сладкото е като награда? Как може да се промени модела на хранене, основно ястие и след това десерт, които са ни вродени? Супер! Лидия, изключително ти благодаря за тези въпроси. Това е модел на поведение. Много голяма част от вас всъщност приемат храненето си за завършено, когато има нещо сладко. Можем да го променим, когато го осъзнаем. Трудно може да го променим от раз. Тоест, аз съм този човек от много години, ама от утре няма да бъда. И ако, примерно, ти имаш на обяд и на вечеря нещо сладко, с теб започваме да отдръпваме, примерно, сладкото на обяд. Много често, когато дойде този изключително висок порив за нещо сладко, ако изчакате 10-15 минути и се разсеете, т.е. аз съм човека, който ще си хапна бе, Симона, разбираш ли, бе, толкова медец ще си хапна, или едно парченце лукумче ще си хапна, или той е човек. Тогава се опитайте да замените този модел с друго поведение. Тоест, след като се нахраня на обяд, защото на обяд ми е най-гадно, ако съм в този сценарий, задължително излизам на разходка. Задължително. Сега и на момента. Ма камъни да валят, градушка да... Аз съм на разходка. Разсейвам се, слагам нещо, слушам, говоря по телефона, за да не мисля. При повечето от вас ще видите, че този невероятен порив ще го преодолеете. И когато мине достатъчно време и прекодирате поведението си, той ще спре да идва. При нас жените, особено фертилните, които все още кървим, това поведение не ми се иска да го преодолявате около овулация, 5-7 дни преди менструация, защото там хормоналният фон се сменя и ние имаме нужда изконно от малко повече въглехидрати. Просто трябва да сме малко по-умни. При мъжете е много по-различно и малко по-лесно. Така че това е начин да започнете да сменяте този модел, който е заучен наистина при повечето от нас в много ранна детска възраст. Едно хранене е хранене, когато аз дам нещо сладичко. Пак, Лидия, аз не закусвам, защото когато закусвам, огладнявам много по-често. Защо е така? Това ми се случва дори когато закуся варено яйце и краставици. Първо, не искам да се страхувате от глада си. Ако модела гладувай колкото можеш, яш колкото можеш по-малко и върви и спортувай колкото можеш повече работеше, нямаше да има метаболитно нестабилни хора, нямаше да живееме в хора с наднормено тегло и затлъстяване. Всичко щеше да е окей. Тоест глада е много хубав и важен сигнал на тази система по принцип. Най-вероятно не ти стига. Най-вероятно ти се опитваш да стиснеш системата си и да й кажеш какво е достатъчно, защото някъде по трасето може би си се оплашил от храната и от нейното количество. Ако изяждаш едно яйце и малко краставица, и аз ще съм гладна след час и половина. Няма да ми стигне. Да имаш предвид, че аз съм много дребен. Аз съм много дребна. Аз съм 49 кг и съм 1,64 м. На мен тази закуска няма да ми стигне. Особено пък в дните ми на овулация и на менструация. Тоест помислим много добре, чуваш ли достатъчно добре тялото си? И ето ви една задача на всичките. Коя е закуската,
която ще ви позволи да ядете в 7 сутринта, да имате супер тежка сутрин, много ангажименти, важни разговори, трябва мозъка ви да работи супер остро и ще може да ядете чак в 1:30. Как света да не разбере, че вие не сте яли? Как вие да не преживеете симптомите на дисбаланс на кръвна захар, да не ви приуше, да не си загубите фокуса? Коя е тази закуска? В момента, в който ми отговорите на този въпрос, вие сте едни от най-силните хора на света. Защото може да работите с собствената си биология. И това е най-важното нещо. Вие да знаете отговорите на тези въпроси. Продължаваме. Мария Василева. От около 2-3 месеца имам сериозни проблеми с съня. Будя се често през нощта, понякога заспивам веднага, понякога не мога да заспя доста време, въпреки че пия само по едно кафе сутрин, не използвам телефон. Браво, Мария! Сънят ми не се подобрява, започвам да усещам силно умора, лошо настроение, правя по-лоши хранителни избори. Да, това са симптоми на недоспиването. На какво може да се дължи това? Мария, на изключително много неща. Първо, на каква възраст си? Възможно ли е да си около 40-те, да започваш да минаваш в перименопауза? Първото нещо, което страда при нас много често е съня. Следващото нещо е, много зависи кога горе-долу се будиш. Ако се будиш около 3 сутринта, там имаме няколко подозрими механизми. Едното е, че докато ние спим, всъщност запасите ни на глюкоза ни позволяват да изпадаме в почти коматозно състояние и да спим 6, 8, 9 часа, зависи от човека. Ако обаче имаме дисбаланс на кръвната захар през нощта и този механизъм не сработва добре, кортизол ще събуди системата и ще ни събуди. Така че тук са възможни варианти. Тоест, може да вечеряш прекалено рано, да не балансираш достатъчно добре, може да си изключително тревожна, да минаваш през някакъв период, чисто психоемоционално, мозъка да жужи, да не те оставя нон-стоп да си в някакви сценарии, ситуации, какво имам да правя, как имам да правя. Тоест, тук има много и различни механизми. Надявам се, че все пак съм ти дала някаква насока. По какъв начин влияе захарта на ендометриоза и като цяло как влияе храненето на това състояние. Специфична е темата. Съвсем скоро ще излезе подкаст с мен в Ендометриоза БГ. В събота 21 имам безплатна конференция. Ще имам лекция на живо. Мария, ако ти е интересно, добре си ми дошла. Натали, при наличие на Helicobacter pylori лечението единствено антибиотик ли е? Не е, но трябва много опитен терапевт. В сайта ми има доста безплатна информация. Златина, след бременност, при кърмене, с особено голяма нужда от сладкост, някои дефицити, каквито преди не е имало, какви основни насоки бихте ми дали. Златина, очакван механизъм, не спиш, супер преуморена си, нямаш време за каквото и да е било. Очаквано е, особено когато кърмиш, да се натрупат и дефицити, ако не си на пренатална грижа, ако въобще нямаш грижа, докато продължаваш да кърмиш. Нуждата за сладко ще бъде огромна, заради всичко това, което разказах днес и вече можеш много по-добре да си я обясниш и да я построиш. Тук най-важното ти нещо е спиш, колкото и както можеш, възстановяваш колкото и както можеш, хидратираш се колкото и както можеш, излизаш навън, зависи колко е голямо детето, поне един път в седмицата, 3 часа ти трябва да си някъде сама, без детето да е около теб, за да можеш просто да дишаш и да гледаш в една точка, ако е възможно, и балансираш храненията си. Това е. През баланса на храненето си, което означава ядеш достатъчно фибри през зеленчуци, за да имаш сигнал на ситост, ядеш достатъчно протеини и мазнини, ядеш достатъчно въглехидрат, защото кърмиш и тялото ти е в невероятна енергоемка ситуация. И ако решиш да правиш тороти с храненето си, да не подаваш въглехидрати, защото си дебела и още не можеш да се възстановиш, защото ние жените сме и такива, искаме невъзможното, тогава ще те избива на сладкори и щуроти, защото тялото ти пищи. И то вече е алармен сигнал. То е бързия път към това да те държи качествена, за да можеш да се грижиш за детето си. Натали, кои са сигналите, че имаме ИР, т.е. инсулинова резистентност, понякога ми причернява, ако не хапка сладко и кръвната ми пада. Добре, на финал, ето ви посланието от мен. Има много хора с инсулинова резистентност тук. Най-вероятно ще направя отделна среща по тази тема, но много ми се иска
всеки човек на тази земя един път в годината да знае какви са нивата му на гладно след 12 часов пост, глад, което означава ям 7 и най-рано в 7 сутринта ми взимат проба, като мога да пина глътка вода, 2-3, ако имам нужда, да знае нивата си на кръвна захар. Това не е нещото, което трябва да гледате, повярвайте ми. Това гледат и по-голямата част от лекарите ви, за съжаление. Но това е част от метаболитния ни панел. Нивата си на инсулин. И ако ги виждате около 10 и над 10, имате нужда да поговорите с специалист. Липидния си профил, което означава триглицериди, LDL, HDL, VLDL. Ако триглицеридите са ви над 1 и 2 и 3, имате нужда да поговорите с специалист. Особено в съчетание с разгърнат инсулин. Нивата си на пикочна киселина, която е над средата на референтата и особено е кръстосана с изменения в триглицериди и инсулинова резистентност и имате нужда да поговорите с специалист. Нивата си на C-реактивен протеин, който ако е над 1,5 и за това няма обяснение, т.е. някакъв насопол имах, нещо настинах, бях на зъбен камък или нещо друго, което в момента минавам и са кръстосани с разгърнат инсулин над 10 и други изменения, имате нужда да поговорите с специалист. Ана, колко често е нормално да се яде сладко? Ако е веднъж в седмицата и не се злоупотребява, това нормално ли е? Ана, ще те изям. Благодаря ти за този въпрос. Родил ли се е човека, който може да ти каже колко нормално сладко е да се яде в седмицата в твоята индивидуалност? Не. Ето така работи човешкия ни мозък. Онзи, аналитик. Дето иска всичко да му е подредено, структурирано, перфектно, точно за мен. Да, ама ние не сме се развили толкова като наука. Първо все още, ако знаете, ако отворите учебниците по анатомия, в колко процеси ще разберете, това не го знаеме, лошо ще ви стане. Тоест, няма нормално и ненормално. Може би даже, ако веднъж в седмицата си хапнеш нещо сладко, даже може би е малко. Зависи какво е сладкото, зависи какво е количеството му. Може би е малко, особено бидейки жена. Особено бидейки фертилна жена. Та тук с едно на ум към това, кое е нормално и кое не. Най-важното е, коя съм аз. Мога ли да му платя цена? Метаболитно стабилна и здрава ли съм? В добра постановка ли съм? Имам ли натрупани мазнини? Това тя опита ли се да ми разказва нещо? Тонус, енергия, кожата ми? Как съм аз? Ако отговорите на тия въпроси, много съм добре, аз го живея това здраве, аз се чувствам прекрасно, значи това, което правиш по отношение на храненето си, най-вероятно работи много добре за теб. Та тук с едно на ум към всички тези хора, които ще ви говорят точно кое е нормалното за теб или не, като аз нямам никаква представа коя си ти и как да ти отговоря на този въпрос. Но никога няма да сбъркаш, ако си в 20 към 80. Когато тялото ти подава сигнал за сладко, вече знаейки всичко, което ти разказах, ще усещаш. Кога е наистина, особено, примерно, излизаш с приятелки, аз много рядко ще ям десерт, но когато се виждам с момичетата си, винаги ще ям десерт. Не за друго, не че ми се яде, просто е част от ритуала, от социалната среда, от удоволствието на споделеното. Не се лишавайте от тези неща. Това ви помага да останете в 80% на истинска и смислена грижа. Ана, надявам се да съм ти отговорила. Захарта може ли да е причина за сибо? Причина не. Сама по себе си не. Ирена, как да излезем от порочния цикъл за желание за сладко при инсулинова резистентност и хормонални проблеми? Дълбока тема. Все пак някак си нещо ще отговоря, за да не те оставям без отговор. Когато сме метаболитно нестабилни, това означава, че телата ни плуват в захар, плуват в структура, с която произвеждаме енергия, но гладуват. Тук нататък вече имаме ендогенен стрес вътре в мен. Отвъд всички от тези неща, които днес ви разказах. Това е разговор за специалист. Това е разговор за твоята индивидуалност.
Защото докато тялото ти плува в енергия, но гладува всяка клетка, мозъкът ти ще подава този сигнал. И сам човек, колкото и да чете, ако няма кой да го води, кой да съдейства, кой да му разкаже механизми, да му построи стратегия, е по-трудно, Ирена. За съжаление. Защото вече имаме много сериозна биохимична подложка. Толкова за днес. Изключително се надявам да ви е било полезно, приятно и на финал. После ще ви прочета. Много ви благодаря. Виждам тук хубави коментари. Благодаря ви. След това ще се насладя на думите ви и на обратната ви връзка. Но финалното ми послание е към вас. Ако наистина имате нужда нещо да променяте, ако е дошъл момента да направите нещо смислено за вас, ако искате след няколко месеца, попитани какво се промени, да разкажете, ви каня април месец в моята платформа съм построила месец на кръвната захар, където ще има водена практика за освобождаване на зависимостта от захар. Цял месец, в който ще имате достъп не само до мен, не само ще ви разгръщам още повече различни и важни гледни точки, но ще имате и структура и модел, с който наистина да може да променяте. Така че ако ви е интересно, добре сте дошли. Проактив не е място, което ви продава, което ви задължава. За мен е важно да знаете, че някъде някой прави нещо, което може би ще ви съдейства. Най-малкото имате 3 безплатни дни. Елате, разгледайте. Вече основният протокол е качен, защото за да пуснеш захарта си изисква промяна. Така че, ако ви е интересно, имате нужда от подкрепа, ще се радвам да се видиме и там. Много, много хубава вечер. Ще ви чета после. Благодаря ви за хубавите думи и да си пожелаем до нови срещи. Всичко добро от мен.